Добро утро и добре дошли в Бари. Вече сме в Италия. Пристигнахме в 9 сутринта. За около час успяхме да се изнесем с колите от ферибота и вече сме на паркинга. Часът е 10:30. Отиваме да си платим паркинга и след това се отправяме към точката ни за кафе и закуска. Сега да си намеря моята половинка. Се разхождаме по търговската улица на Бари, или както бихме нарекли ние, Витушка на Бари. Още нищо не е отворило, въпреки че целта ни е закуска в Бари, обяд в Албаровело и вечеря в Матера. Но сега все още сме в издирване на хубаво местенце за закуска. Повечето места изглеждат по-скоро за обяд и ми се иска по-италианска атмосфера, не толкова туристическа капанче. Сега продължаваме да издирваме упорито. Намерихме си красиво туристическо местенце, даже и тук са пуснали бачата, малко се разсейвам дори като говоря. Бари. Разходихме се из Стария град, не кой знае какво, може би е така, ако искате да минете да го отбележите, така и така сте тук, ако идвате с ферибот. Разходете се, но както и аз предполагах, не си заслужава да му се отдели цял ден. Именно за това в плана ми е, както казах по-рано, ако съм го изтрила, го казвам сега, закуска в Бари, обяд в Албаровело и вечеря в Матера. Това ми е плана и за сега се оправдава моята прогноза. Седнали сме да закусим, да пием капучино, след това се отправяме към втората ни дестинация. Вижте какъв хубав фотогеничен кът съм си намерила да си снимам кадрите за влога. Това, което тръгнах по-рано да ви разказвам е, че е много хубаво да си легнеш на Балканите и да се събудиш в Апенините. Съвсем различно място. Това, което, между другото, мога да ви кажа като любознателен факт, може и да го знаете, но аз ще си го разкажа. Ето тук е рубриката, любознателната рубрика. Балканите, полуострова, Балканския полуостров е кръстен на нашата стара планина, българската стара планина. Тя се е казвала преди, старото име е Балкан. Кръстен е от османците, които са го приемали като така точка, която разделя северната част на Европа с южната и съответно с така доста стратегически свързваща част на света, особено за Османската империя. И така е станало нарицателно Балкана, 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 което всъщност на турски означава планина или планинска верига. И към днешна дата вече официално Балканския полуостров се нарича така и планините на Балканския полуостров като събирателно име се назовават Балкани, но когато става въпрос за Балканът и за Балкан, това е именно Стара планина, нашата българска Стара планина, заради нея са кръстили така Балканския полуостров. Това е от рубриката за любознателните. Ще се видим след малко на по кафе и круасан.
Намираме се в Алберобело и ето тук е централния площад. Нагоре са къщичките, които се наричат трули. Сега ще се разходим и ще ви разкажа малко повече за историята им и защо изглеждат точно по този начин. Хайде! Къщичките са построени още през 14-15 век от варовик, тъй като в района се е намирал в изобилие и са направени по този начин. Първо, защото по-лесно се оттича вода. Второ, дебелите варовикови стени изолират от топло време лятото и задържат топлината зимата. А покривчетата, които виждате, са направени от тухлички, защото са искали да постигнат конструкцията така, че не се налага да се спояват по някакъв начин с хоросан или подробни материали. Самите тухлички да могат да се разглобяват лесно, тъй като са искали хората тук, местните, да си спестят да плащат данъци и когато дойде проверка, съответно да разглобят покривите на къщичките и по този начин се води, че къщичките не са жилищни и така си облегчавали данъците. Освен това, формата позволява те да се нареждат така, че да не се спояват и да предпазват от дъжда, т.е. да се стича водата отстрани. Няколко часа по-късно вече се намираме в Матера, още един страхотен град в Южна Италия, който смятам, че задължително трябва да се посети. Много различен от предходните ни посещения и като цяло от всичко друго, което сме виждали в Италия. Намира се на по-малко част от Алберобело, така че ви препоръчвам със сигурност да минете да го видите. Докато изчаквам колите да минат, ще ви покажа гледката, която аз виждам. Страхотна гледка. Това е град, който е сред най-старите в света и мисля, че се води дори най-старият в Европа. Имало е тук цивилизация още от преди 9000 години. Живяли са по скалите на града. Ще ви покажа малко по-късно кадри от пещерите, в които са живяли хората. След време там са се обособявали домовете си най-бедните граждани и затова този град е бил наричан срама на Италия доста дълги години. Но след това хората се изнасят, градът се реновира, става защитен дори от ЮНЕСКО и става много голяма атракция, особено след 2019 година, когато бива признат за Европейска столица на културата. И сега не само, че е изключително красив за посещение, но и е сцена за заснемане на филми, като Джеймс Бонд, No Time to Die. Всъщност това е причината аз да искам да го посетя, защото много харесвам точно този филм на Джеймс Бонд и много исках да дойда тук в Матера, точно заради него. Сега да се потопим в атмосферата на града, после ще ви разкажа и за Airbnb-то, тъй като тази вечер ще нощуваме тук, понеже това, което четох като информация, че тук залезите са много красиви, не са за изпускане, така че тук сме си предвидели да хванем залеза и след това ще ви покажа и Airbnb-то ни, тъй като и то е много тематично за мястото. Ето я вечерята, паста. В интернет пише да пробваме от тази паста, която е традиционна за този район и прилича на ушички. В Алберобело пишеше, че на някои сергии бабите сами си ги правят, т.е. си правят този вид паста, но ние не намерихме. Да, сега пробваме в Матера. За Виктория свинско. Ето това ни беше предястието и беше много вкусно. Вижте ни гледката.
Качихме се до катедралата на Матера и, преча тук на хората да се снимат. Качихме се до катедралата Матера и сега ще гледаме залеза, тъй като пише, както ви казах, че това е магичното място. Всъщност кварталите тук, забравих да ви кажа, се казват Саси. Така се наричат самите квартали. И сега ще извикам Виктор при мен, за да се насладим на залеза. Подарявам ви го и на вас на таймлапс, за да ви е по-приятно за гледане. Добро утро! На следващия ден ние сме готови да освободим Airbnb-то ни в Матера и ще се отправим към следващата ни дестинация, но първо нека ви покажа, да ви разведа наоколо. Преди да започнем с обиколката, само искам да уточня, че тук на тази улица и изобщо в целия район паркирането е свободно. Има и платени паркоместа, но повечето са безплатни, така че това е едно от най-важните неща, когато пътуваме в Южна Италия. Аз лично бих препоръчала да си търсите апартамент с възможност за паркиране. Има така отметка да отбележите фри паркинг. Дори да не е точно фри, важното е да имате възможност да паркирате, защото тук има някои кварталчета, които са с много тесни улички и няма никаква проходимост на нормална кола. Съответно, ако отбележите, че има възможност за паркиране, то значи със сигурност в близост ще можете да стигнете с колата си до Airbnb-то. Да, възможностите се смаляват, но другия вариант е, ако си харесате твърде много дадено Airbnb, просто вижте в района, къде има обществени паркинги по карти. Ето това ни е антренцето и дневната и кухнята. Ето тук е телевизора. Имаме картини за продан. Тук може да си закачите дрежки. Ето така изглежда. Вижте, изглежда все едно сме в скалата. Въпреки, че не сме. Тук е баня с тоалетна. И се качваме нагоре към спалнята. И тук е спалнята. Вижте колко е хубава. И тук има още една тоалетна. Разходихме се, пихме кафенце, закусихме и сега се отправяме към колата, която оставихме срещу Airbnb-то ни, където я бяхме паркирали. И отиваме към следващата ни дестинация. Имаме 3 часа път до там. Из Италия за момента това е най-дългото ни пътуване. До сега всичко беше на под час. Така че сега ще си попътуваме. Аз имам късмет да си имам спътник, който обича да пътува, защото съм направила маршрута така, че да нямаме дълги преходи с кола, за да не го изморявам. Но той казва, ето, колко му е, не знам си какво, много ми харесва това, като мен. И аз съм така.
мода, стил, социални тенденции, изкуство. Сетих се, ще вземеш интервю от Шейла. Клуба. Даваш, получаваш. Лоли, разбирам те, но темите, които подбираме... Клаудия, извинявай. Да, разбира се.